Сега, за да коментираме темата, както и ехото и на местно ниво, при нас в студиото вече е доцент доктор Щерьо Ножаров, икономически съветник в Българска стопанска камара. Здравейте, добре дошли в нашето студио. Преди да минем към същността на разговора ни, нека накратко разгледаме една наистина ключова реч, която буквално наблюдавахме до преди броени часове. Става дума за речта за съсчението на Европейския съюз. Ключови послания, категорични до някаква степен и в едни отношения. Какво според вас е най-важното, което можем да вземем като извод от тази реч? Аз отделно мисля, че двете теми са свързани. Темата с предстоящото утре заседание на Европейската централна банка. Днес е и речта на госпожа фон дер Лайен за състоянието на Съюза. Акцентите, които на мен ми направиха впечатление в речта на госпожа фон дер Лайен, са три. Тя беше доста дълга, доста изчерпателна, доста категорична, както винаги. На първо място по отношение на зеления преход. Доста гласове в дясното европейско пространство до някъде бяха против силното акцентиране на зеления преход, което в някаква степен се изглежда и като спирачка за част от европейската икономика, но госпожа фон дер Лайен още веднъж потвърди, и то според мен по достатъчно категоричен начин, че Европейския съюз ще продължи по пътя на зеления преход по множество причини. На първо място по видимите вече събития, горещите лета напоследък и особено това, които са свързани с кризисни климатични явления, но на второ място тя и нейния екип продължават да считат, че това е път за повишаване на конкурентоспособността на Европейския съюз, т.е. зеления преход, който засяга, разбира се, България. Всяко едно от тези неща засяга България. Нашата енергетика е високо въглеродно интензивна поради нейната специфика, а индустрията е високо енергийно интензивна, т.е. зависи от това, което се подава от енергетиката, което е високо въглеродно интензивно. Там, знаете, цените на квотите в последната година и половина са между 100 и 80 евро в диапазона. Сега леко са паднали, но преди 3 години си стояха стабилно на 20 евро само на тон въглероден диоксид. Така че още веднъж продължаваме с зеления преход. Това в България трябва да си дадем сметка за това, с оглед спецификите на нашата енергетика и индустрия. Споменахте в предварителния ни разговор, че силно впечатление ви прави мнението относно плана за възстановяване и устойчивост. Какво, да, това е второто нещо, което ми направи впечатление. Освен, че госпожа фон дер Лайен изтъкна позитивите на този план, това, че Европейския съюз тръгва по нов единен път към повишаване на своята иновативност, но това, което засяга България, че пари вече ще се дават срещу реформи и за върховенство на закона и реално постигнати резултати в тази област. Тя много дебело го подчерта това. Пари от европейските фондове ще отиват за държавите само за реформи и за постигнати реални резултати в областта на върховенството на закона, и ще се засилят и възстановят старите заедно с нови механизми за наблюдение на върховенството на закона. България е критикувана в тази област, това е известно за всички, аз няма да повтарям нищо от това, което се изнася определено по медиите. Третото нещо, последно, което ми направи силно впечатление от нейната реч, но то до някъде съвпада с изявление на нейната конкурентка, която е изявила също вероятно кандидатиране за председател на Европейската комисия. Говорим за председателката на Европейския парламент, госпожа Мецола. И двете казаха едно и също нещо. Тоест, че Европейски съюз по начина, по който се управлява с 27 държави, е невъзможно да се управлява с 30 или 35. Говорим при членство на Украина, на Западните Балкани, на Молдова и всички кандидатки за членство. Тоест, това насочва отново към разговор за Европа на две скорости. И България, тъй като към момента е най-слабо представящия се член на ЕС, има риск да изпадне в Европа на две скорости. Защото даже госпожа Мецола
беше по-категорична. Тя каза, Европейски съюз има нужда от реформиране и рестартиране. Госпожа фон дер Лайн каза, по начина по който се управлява с 27 държави, невъзможно да се управлява при 30 и трябва да търсим нов механизъм за управление. А както казах, тук единственото тълкование е Европа на няколко скорости, което да отразява спецификите на държавите с догонващо и много по-бавно развитие от тези, които са двигатели. И може би до някъде това се случва и във връзка с задъхването на локомотивите на европейската икономика. Говорим за Германия, Франция и Испания. Като Германия, знаете, че прогнозата е за минус 0,4 икономически растеж тази година, а Испания и Франция плюс само 0,3, т.е. почти минимално, нали, да кажем, отлепване от дъното. А държави като Холандия, като Италия, като Полша са под 1% също прогноза, т.е. локомотива на европейската икономика се задъхва от това, че тегли явно вагони като България и Румъния, аз бих си позволил да го кажа директно. Т.е. тук трябва реформа наистина и наваксване на изоставането, защото прогнозата тази година на Европейската комисия само за 1,5% икономически растеж. Както не веднъж сме си говорили в студиото ни, всъщност важно е не количеството, а качеството и изпълнението на съответните механизми. Неминуемо двете теми, както казахте и вие в началото на разговори, ни са свързани. Сега сме в очакване на решението на ЕЦБ по повод това дали ще има нови повишавания на лихвените проценти. Каква е възможността да наблюдаваме такова повишение и, разбира се, какви ще са ефектите? Дори към днешна дата е много трудно да се прогнозира какво ще стане утре. Коментаторите са разделени, даже сигналите, които идват от ЕЦБ, също са разделени. Аз предварително бих казал, че по-скоро бих заложил на лихвена пауза, между другото. Тоест да няма ново вдигане, евентуално говорим за утре. Но ще кажа, може би, по едно-две неща като аргументи за двете. На първо място, разбира се, европейската инфлация, прогнозите са, както и вие казахте, че тя е над целта, може би 3 пъти, около 5,3% над целта. Но от друга страна, може да се каже обратното, тя вече е управляема. Тя вече слезе от над 10% до само 5,3%, т.е. стигнала е до едно управляемо ниво. Така че, ако в момента европейската икономика се намира в застой, подчертах преди малко цифрите, не само за Германия, за Франция, Испания, Италия, Холандия и други държави, този застой, първо сектора на услугите също започна да се задъхва много след сектора на индустрията. Очакваше сектора на услугите да изтегли европейската икономика, но това не се случи по много причини. Аз, ако има време, може да маркирам само една от тях. Нека маркираме, да, всъщност. Да. Ами сектора на услугите е много свързан с битката за таланти. Европа първо влезе в демографска криза и второ не може да привлече таланти от другите части на света. Държави като САЩ, като Япония, като Южна Корея, като Китай успяват да привличат таланти. Дори Германия това го отчете. И второто е демографска криза. Тоест, свива се активната работна сила. И колкото и да е добро качеството на образованието, високотехнологичните работни места стоят незаети. Тоест, тъй като това изисква нов тип умения, постоянно четене, постоянно освояване на знанията и да работиш на високотехнологично работно място. Сектора на услугите е такъв и Европа не може да захрани сектора на услугите с висококвалифицирани специалисти, които тя не може да привлече. Както преди това до някъде успяваше, сега изостава в конкуренцията. Това за мен е основната причина. Втората е много по-слабо от прогнозираното търсене от страна на Китай и трети държави на продукти, които са произведени в Европейската комисия. Тоест Китай също има проблеми, останали растежи в световната економика остава по-нисък от прогнозирания. Също има проблеми. На трето място, инфлацията в областта на храните е много силна. Докато енергийната инфлация стабилизира и силно спадна, цените и то дългосрочно в следващата една година, даже при храните на глобално ниво, очакванията са, гледайки финансовите пазари, да се повишават и те оказват натиск също.
върху разходите на фирмите, разходите на домакинствата, специфичен, който измества тяхното потребление, съответно разходите на фирмите. Също така и повишаването на лихвените проценти, постоянното повишаване на лихвените проценти, разбира се, силна спирачка пред инвестициите на фирмите и това би задълбочило рецесията и изоставането на ЕС-а. Така че лично според мен една лихвена пауза към момента е по-нормална с обещания към ястребите в ЕЦБ, които са за увеличение поне с 0,25, че при неконтролируемо увеличение на инфлацията, евентуално биха се взели много твърди, много категорични, много силни мерки. Но към момента едно увеличение ще има много лош ефект, както беше 2011 година след глобалната криза. Имаше подобен казус в ЕЦБ, при който Марио Драги реагира много адекватно и аз лично смятам, че на база на същия прецедент от 2011 година нещата са по-скоро за пауза. Що се отнася до България, БНБ увеличи лихвения процент от 1 септември. Тук вече се усеща това нещо от гледна точка на това, че това води и до забавяне на нашата икономика. Тоест, нашата икономика е движена най-вече от домакинското потребление. При постоянното увеличение на лихвените проценти и от БНБ и от ЕЦБ домакинското потребление намалява, което разбира се ще рефлектира върху растежа и съответно поскъпването на кредитите, особено на тези, които са базирани върху Юрибор, ще води до намаление на фирмените инвестиции, тъй като корпоративните кредити си остават важно перо в портфейлите на фирмите. Те са зависими от Юрибор, така че са зависими от решението на ЕЦБ, което също би било допълнителна спирачка за нашата икономика. Преди да се съсредоточим към България, разбира се, неминуемо няма как да подминем и този ефект. Да видим обаче възможностите от рецесия, от това да наблюдаваме такъв процес. Не веднъж сме го обсъждали. Разбира се, юли месец наблюдавахме изпадане в техническа такава спрямо еврозоната. Какво мислите в това отношение? На България или не, в еврозоната? В еврозоната. Значи, нека да кажем така, че в еврозоната обаче няма опасност от стагфлация. Тоест, от стагнация, грубо казано, няма такава опасност. По-скоро опасността е от силно свиване на темпа на растеж, нали? но не и някакъв тип стагнация или стагфлация. Тоест, ситуацията не е толкова кризисна. Що се отнася до рецесия, отделни държави поради специфични свои особености изпадат в такъв тип положение, но това най-вече Германия, както казахме. Какъв е коментара тук? ЕЦБ казва да, но в икономическата политика не е само паричната или монетарната политика. Вие си имате национално ниво и фискална политика и не използвате възможностите на фискалната политика правилно. Освен това, те казват да, но единственият инструмент на паричната политика не са лихвените проценти. Например, минимални задължителни банкови резерви и още 6 други инструмента има. Така че към момента държавите членки на еврозоната се принудят да използват гъвкава икономическа политика, по някакъв начин да съживат фискалните политики на местно ниво и може би с леко отклонение от социалните аспекти и насочване към стимулиране на икономическия растеж, защото това са две малко различни посоки. Но по-скоро тези неща ще се движат така доста спешно. Мисля, че вече част от държавите реагират, дори Италия, Испания, не само Германия, Франция, Холандия в тази посока. Така че аз мисля, че няма да стигне до рецесия, но ще стигне до нисък растеж и забавен растеж в Европейския съюз, което също не е чак толкова добро. Прогнозата е за 0,8. Тя беше коригирана от 1,1 на 0,8, който дали ще е 0,8, но ще е под 1%. И то видимо под 1%, което не е добре за България, приливайки до някъде към България, защото основните търговски партньори на България са от ЕС, включително най-вече Германия. Като изключим нашите съседи, разбира се, и Турция, която не е в добро положение. Кажете ми според вас, кои са нишите в българската икономика, тъй като вече маркирахме и паричната политика, отношението на БНБ към лихвените проценти и други, разбира се, акценти, но кои са според вас нишите в българската икономика към
които е редно да се съсредоточи в момента вниманието. Всички, защото всички говорим за ниво на заплащане, за подобни проблематики. Значи то винаги в икономическата политика най-малко ти има един краткосрочен хоризонт и един средносрочен, за дългосрочен няма да говоря, които са две различни плоскости на анализ. Но в областта на краткосрочния хоризонт България трябва да извърши енергийна трансформация, налага и се при тия цени, които ще останат дългосрочни на въглеродните емисии. Диверсификация също на енергийните ресурси. Това е очевидно, нали, на първо място. На второ място трансформация на индустрията с акцент върху високотехнологичните работни места. Определено. Ако вземем най-богатата държава в Европейския съюз, Люксембург, 117 000 евро на човек от населението годишно, те ни развиват всички клонови на икономиката. Развиват тези, спрямо които имат конкурентни предимства. Не е необходимо да имаш цялата палитра на икономиката, за да си най-богатия. Даже обратното. Фокусирали се върху 3-4 клона на икономиката, в които имат конкурентно предимство. Разбира се, ние не че трябва да ги копираме, трябва да видим къде имаме конкурентно предимство. И там трябва да се фокусираме, т.е. високотехнологични работни места е второто и иновации. Тук много куцани. Високотехнологични работни места и иновации. Разбира се, това от 2015 година до момента, а и преди това ние имаме отрицателен нетен износ. Т.е. той дори и да нараства, още повече нараства внос. Това показва, че икономиката не е достатъчно конкурентоспособна. Тя трябва да стане по-високотехнологична, трябва да стане по-иновативна. Това е второто нещо. И третото нещо, разбира се, е там, където са ни слабостите от гледна точка на бизнес средата. Ако погледнем една Литва, Латвия, Естония, при нас, каквото и да си говорим напоследък, дали отпаднал синият талон от книжките, дали може да ти дадат рецепта на компютър, това със сигурност не е електронно правителство. В сравнение с Естония, това е нищо. Нали, която е типичен пример, да, в това отношение. Защо давам Естония? Ми там брутния вътрешен продукт, паритетна покупателна способност е 80% от средния за ЕС. А реално те изравниха БВП-то си на човек на населението това на Испания. Надминаха и Португалия и Гърция. Тоест и при тях един от примерите е перфектна бизнес среда с качествени публични услуги, които са цифрови, изцяло цифрови. Така че това е третото нещо, което ни куца. Това е в краткосрочния хоризонт, нали, в който ние, то вече в България нещата са много динамични е това. И четвърто нещо, което така много просветва в анализите, Международния валутен фонд направи анализ юли месец за България, а сега Европейската комисия есенната прогноза, политическите турбуленции. Надяваме се, че местните избори няма да предизвикат такива, защото тук в последните 3 или 4 години на всеки 8 месеца смениха правителството, което за бизнеса не е добре. Аз не коментирам политика, просто говоря, че няма как едно правителство, чието хоризонт е 6-8 месеца или е служебно, да прави икономическа политика. Икономическата политика иска стабилност. Повече, да, икономическа политика, повече на практика работещи механизми. Много благодаря за това участие и за днешния ни разговор.